Здравейте, Бог да ви благослови! Как се чувствахте на днешното младежко служение? Чувствам се много благословена и съм много радостна да видя толкова много младежи, които искат да опознаят Бог. Бог да ви благослови. Как бихте насърчили младежкото събитие? Бих насърчила да се отдоверим на Бог, защото Той ни са най-доброто. Здравей, сестра, Бог да те благослови. Какво бихте насърчили младежите, които не посещават църква? Да дойдат да усетят на Бога присъствието, да се отзовят с Него. Бог да те благослови. Здравей, сестра, Бог да те благослови. Какво би насърчила младежите, които не посещават църквата? Бих им казала да дойдат на църква, защото Бог иска те да идват на църква, отколкото да са на пътищата и да правят злини. И Бог идва, така че трябва да идват на църква. Амин, сестра, Бог да те благослови, наистина е така. Здравей, брат, Бог да те благослови. Как се чувствахте в днешното младежко служение? Чувствах се страхотно, усеща се присъствието на Бог, хвалението беше много добре. Надявам се за така за напред да има повече мероприятия заради Бог и да се събираме повече младежи и да му служим и да го хвалим заедно. Амин, брат, Бог да те благослови, бъде благословен. Здравей, сестра, Бог да те благослови. В какво мислиш, че трябва да постоянстваме като християни? Да четеме повече Библията, да имаме вяра в Бог. Халелуя, Бог да те благослови, наистина така, бъде благословена. Халелуя, слава на Бога, сестра. В какво мислиш, че трябва да постоянстваме като християни? Аз мисля да постоянстваме като християни на пост, молитва и четене на Слово. Халелуя, Бог да те благослови, сестра. Халелуя, сестра, Бог да те благослови. Как се чувстваше днес в днешното младежко служение? Чувствах се много благословена и знаех, че Святия Дух ще бъде на това място и ще насърча всички младежи да бъдат тук, защото тук е Божия дом. Алелуя, Бог да те благослови. Здравей, брат, Бог да те благослови. Как се чувстваше днес в младежкото служение? Много добре и чувствах доста добре. Бог ни направи всичко красиво, църква и благодарим на Бог, че донесе на младежкото служение. Бог да те благослови, брат, бъде благословен.